играта. Така, здравейте хора, аз съм Алекс. И сега играм Майнкрафт. Втори епизод вече. Не ми забива, правих проблема явно. Сам се оправя. Сега втори клипче. Точно правя поредица. Ще оцелявам, обаче не виждам оцел. Не виждам зоната. Тук малко видях Пол миналия епизод. Да. Като го прегледах да видях, че има кола, но... Тира се. Замислетих се. Не съм се чула много добре. Защото сега ще ви покажа. Къде е аудиото? Аудиото на играта не е било много силно. Ще го даме така. Обаче забравих си. Не, Ротън Флеш. Че Ротън Флеша взима сърца. Обаче тук в тази Майнкрафт я не знам. Съм в серверите. Съм заредил чакайте. Чакайте малко, имам една идея. Чимето не съм заредил. Мале хора, какъв лък изпитвам. Чакайте. Добре, понася се. Може да ви изключа направо и това. Хора, мали. Ще го изключа. За първо ще така спирам. Така, сега това ще стоя. Не, просто гледам. Разбира първата киданка за деня. За епизод. Който иска да играем заедно, нали? Ще има скайп ми в коментарите. Тоест на коментара ми ще напиша скайп. Който иска да играе, обало да направим сервер тук и да играем, да снимаме. Сега пак има музика, но няма проблем. Мале хора, батерията ми е много топа. Изчакайте. Мале батерията ми е много топа. Значи аз се оправих даже като да, вече много сърца. Мале. Los хора, крашна играта.
Моля те, не бъгвай, не бъгвай, не бъгвай! О, явно хора, като снимам точно най-много имам бъгове. Ама той и без това и бъгве, защото Майнкрафт е най-новата версия, още не са оправили бъговете. С като умреш, ти крашва 5 милиона пъти. Чакайте сега, чакайте малко. Се трият. Аз ще трябва работи. Тя надолу предпочитам първо да ги стрим. Новата версия на Minecraft е много прецакваща, защото постоянно крашва и такива. Направо ще почна нов сервер. Съм да ги стрете. Това е защото снимам. Извинете за крашването, нали? Но това е защото снимам и телефона, батерията му е прегряла. Ама прегрява, ви говоря, не малко, а ще изгори направо. Сега. Нека като за първо. Изчистате всички уралди, къде сме тук напълнени. Да, малко интро за музика. И щях да спра да снимам. И вече снимаме 7 минути, хора. О, боже. Как се скихах, извинете. Направо всички са оглушали. Колко пъти го изтрих това. Колко просто урода и се чуда защо не ми бъгва, хора. Няма се чуда защо не ми бъгва, това вижте, хора, само. Колко... Изтрих най-яки ми урод, тази стига. Много ми пука. Ето сега само този. Ще го покажа, пак ще бъгна, нали? Така, малко диаманти махат. Не, шегувам се. Сега нека да се създадем на фора, от който ще си казва. Чай да ми заради клавиатурата. Еми точно заето не стигна, хора. 10, 30, 21. Някакъв сите има. Така. Сноубай. Хора само крашваме. Докато не заредиш и ми лагва, разбира се. Тя сама умре. Ами, само да знаете, хора, че снимам до 15 минути, защото YouTube още не да снимам над 15 минути. Тоест, ако снимам над 15 минути, ще ми го направя на 2 епизода и ще се качат 2 епизода в YouTube. Аз не искам да обработвам. Аз дори не съм си регистрирал, защото там трябва да свързваш към компютър. Аз дори не съм го направила, просто там си имаше едно рекорд. Рекорд.
така 10 минути. Но ще имаме 5 минути от клипа. Така, извинете. Сега изчакваме това бленце малко. Когато порасне, ще го изчакаме. Ако съм изключени, дали ще ми лага? Няма да ми лага, но с изключени настройки. Изключени бройка. Абсолютно никакъв лаг, но брайтнес не трябва. Ала пак се понася. Така, вече 11 минути правиме. Трябва просто някой от нас да се засече още 4 минути. Извинявай, Мари. Спри. Тук си миличка. Това трябва да го прибуткам тук. Чакай. Спри се. Яш. Огъди с тозора. Зачекаме тези две овце да пораснат просто. Така да е по-хубаво. Спокойно овцата да порасне. Трябва да го направя така. Кажеш му и на другата овца да направя също. Минути 30. Ще малко ми е хранкото. Трябва ще го почне веднага. И едно ягодяка. Не. Примерно 15 минути. Чайте да видим сега. 14 минути 22. И хора, мисля това да е за този епизод. Надявам се клипа да ви е харесал. Аз бях Далек с 105010. Очаквайте втори клип. И до скоро.